zdravíte na všechny od Vivox, já jsem dneska, já jsem tvoje podle času trysně, podle toho času trysně mi klip. I mě ještě si nám se svůj link, půjčte jeden čas, netka. A je mi 40 minut, da. Da. Aby se do jedin čase. I taká. И ще отсираме тука, погледнете, аз засних, обаче беше без звук, така че аз се прецакахме нещо. Тези често не съм говорил. Ай, сметка, снимахме клип час от 30 минути и той да го снима без... Ей, при тебе се е случило, ай са. И... Да, ма не е било един час. Добре, добре, все едно, айде. И това, значи, тук се отсирахме, имаме горе, има пирамида, там... Емералди! Дай и емералди намерихме! Пъркай си емералд в клипа, в който той погуби. Да. Намерихме емералди, в смисъл намерихме две пирамиди. Първата той вече я беше убрал, там имаше 5 диаманта или 4, не забрах. И намерихме още една, в която имаше още диаманти. Те станаха, така станаха 8, не. Така станаха... Абе, не знам колко бяха, бе. Абе, да. После намерихме още, станаха 10, направих си диаманти на Кирко, станам един. И ето, погледнете, тук има Watermelon Seeds, Pumpkin Seeds. И рец... Абонирал ли съм Елен в YouTube? Не си се абонирал, пак ма накара аз да се абонирам. Еми аз се абонирам, ей са. Като ей са, що не ме напомни? Да, ще се абонирам, обещавам. Тъй, и така. Ся. Така, и погледнете, ето този най-великият чест. Има два диаманта отре. Засявам три в себе си. За мен искам една кирка, защото ти бате... Да, бе, човек, абе, тос, маля човек, тос уралт, аз кия нъж квира, вини намираме. Човек, ако знаеш квира, вини намерих. А, да, събрахме обсидиан. 14. А ти е в YouTube, не знам как я кача картинката. Настройки на канала, бе! О, анче, върка се. Чакай, бе, спокойно. Ох, мале. Гати, якото по-хубав уралт, аз не съм играл. А, да. Стана. Настройки на канала, аз трябва да се търся някакъв бекграунд. Ако няма, ако някой има желание, мога ми направи. Увеличил ли си тонклоните? Да. На макс? Да, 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 на макс, че цялата къща се разтресе и ушите ми ще гръмнат. Ама ако не се чувам, какво става? Абе как да не се чуваш, бе? Вслед на Лига в Сирих се чуваш, бе. Не се чува. А, да, бе. Сега това ти зачу, говоря е така. Близко до микрофона. Да, само дед пръщиш. Не пръщай, аз пръщи ти и главата. Бро. О, ти си те влиш. Ооо, аз съм тук до някакъв обсидиан. Не съм тирам да те спереси. Ами аз съм тук в изостава на мина, аз се спавнах някъде човек. Приятим да се кача са там догоре. О, тук има някаква изостава на мина, бъде. Дето не сме били. Абе, ами аз тук гледам, намерих три честа на едно място. Лапис, лизури. Аз човек намерих в една изостава на мина три такова на едно място. Три честа. О, ето те, бе, ето те. Аз съм по тебе. Къде си, бе? Аз не мога да видя, нямам торчове, всичките ме станаха в къщата. Сериозно. Йоп. Така. Ако почне да пада вода от там, където копаш, да знаеш от това, защото като се изкачвах и вер там в една. Добре, аз съм вече в къщата. Ама не се телепортвай. Хубаво, аз не аз се телепортвам въобще. Защото... Аре, вече съм в къщата. Тук каквито як неща има, въобще не ми се качва. Абе, още малко, айде до... Имаме 6 диаманта. Да, плюс моите 3-9. Сега направя меч и меч кирка. Да, и аз така, обаче ще не трябва да ни остават два. И аз медни. Значи аз тук имаме 6, колко имаш? Аз имам 3, стават 9. Значи 2 меча, 4, 1 кирка, 7 точно. Ама 2 меча и 1 кирка с 7, ама ти имаш ли кирка? Аз имам, тя е в мене. Ами тогава си точно? Да, бе, точно. Супер. Идеално. Само ов тук намерих спаунър, сега ще го чупя. Добре, аз трябва да видя къде са ми... Ах, ето ми паржолите.
Колко паржол имаш тебе? 8 и 5 хляб. Къде толкова с хляб имам жива? Взех го учеща. Ама аз ще изхранвам с диня, сега ще отива да видя във фермата. Еми и аз ще изхранвам с диня. Ама ако искаш не ми дяваш. Между другото намерихме, имахме... Абе, много неща, не мога да ги обясня си. Значи, първо намерихме Spider Spawner, в който имаше Melon Seeds. Сложих една и така всичко остана малка фермичка, после Наско ще ви покаже. Почнахме да засаждаме саплинги, защото живеем в пирамида, в която просто няма абсолютно никакви дървета. Да. И ако не засаждаме саплинги, няма как да разполагаме с дърво. То главно това са нещата. Намерихме емералди. Мале хора, как ми се разминава? 5 емералда, два пъти намерих аз. Хора, чакай, че се измъкна от тук, че каква беше голяма вероятността на умна, просто... Сега ще направя такива... Тук мърши има нещо. Значи два меча. Да. Два меча и една диамантена кирка се направи. Пък... Ама не ми стига един диамант за киркато. Да-да! А, да бе! А, да-да-да! Да, сори. Ела в къщата телефон. А чакай, бе, че, знаеш колко... Какво ще дам дини, бе? Ела, не мога! Ами, що ти... А, що... Добре, аре. Добре, аре, аре. Телепортна се. Видях, че съм прав и се съгласен. А това отгоре, какво ще го правим? Бре, дай ми един диамант. Направо ще ги оставя тези три в честа. Добре. Че? И ще ни останат точно два. А ти имаш някакъв обсидиан? Някакъв обсидиан? Да, бе 14, аз нали убрах. Само да оставя... Дай ще правим enchantment table. Ти напри, аз сега оставя... Ей, тука, ей, тука ти оставя обсидиана и те с просто ти. А ти дам меча. Че? Да оставя... Ето ти меча, ела. Дай. Thanks. Ей, тука ще славяме оръжия. Тука ще славяме оръжия. Добре, и някакви други глупости. Отгоре не е много подходящо, ти каза за enchantment. Ами хубаво, кой искаш да направи там? Ама не бе, не, защото виж качваме се по стълби, къде ще е, лад да видим. Качи са малко горе. Да. Къде е enchantmentа, виж го. Къде? Не бе, нали, ти си ги оправила и тук, нали имаше входове и тук така. Нали има входове и ел тук са влеза, нали ел тук, виж, ел тук така и се качваме. Да, и тук мога да е чантинг тебе. Да, и те стълби няма смисъл да ги правиш, ако искаш ги махай. Не, те са хубави, бе. Все едно вариш към втория етаж, бе. Е, да, ама къде ще направим чантинга? Е, тук? Да, да, отвънка! Вътре е човек. Чубри с. Ма грозно ще е, бе. Добре, хай ще пробваме. Е, сега ще видиш, чакай само да... Е, така ще направя. О, магио е, къде паднах и аз, бе. О, плежа бейтвет. Аз съм взел вече TNT-то, така че... Е, словно и сенс. Ай, по-бързо ми бие диамантената кирка. Сенс, толно. Така, Melon Seeds. Чая, дай едно хое. Нямам хое. А, не, всъщност имам хое. За Melon Seeds. Ама ти къде ще ги засаждаш тия Melon Seeds? Ами горе? А, не, има едно хубаво. Ма трябва дърт. Златно е, златно е. Да, ама имаш ли дърт? Не, нямам дърт. Че ще ти я взема малко. Че сега? Ами е така тогава. Е, там има дърт. Вай, брат, не стига една стълбичка. Ма ще читна ти, какво смислиш? Няма хора до селото заради една стълбичка, бе. Чаша, бе. Трябват ми още три, сори за чита. Ето. Ела да го видиш как стана. Чай да, аз се обрах дърт. Perfect, bitches. Здрасти. Да, и сега ето е тук, дето го си ги читнах трито, ще ги манем, ето. Как се маха, бе? Не знам, хвали ги просто някъде.
Инда вода живет на нем. Инда вода. Инда кладенец. Ох, трябва ми бродичка. Що за което правило? Имам още 4 мусиц. 1, 2, 3, 4. А не. Тя е такава светя малко, че тъмват. Така. Ай, тук е грозно така. Както тук. Направи ли си впечатлението, че едни Sandstone са чупят по-бързо от други? Те ли? Да. Аре, готово е, ла да видиш. Само трапдорчета ни трябва. Аз сега ще направя трапдорове. Опа, чай, че ще би без искаме да ме усит. What up, bitch? Ами, ние имаме два стака бомби, ако искаш е лайк, вземи, ако нещо стане. Чакай, мак. Чакай, стой там, стой там. Не бари. А, не, бе, никой не мога да, просто нямам храна. Но бързо ми се кратва храната, бе. Или някакъв бутон, нещо. Не, бе, ръчки. Стига, бе, битбокса. А, аз не мога, бе. Ето, ето така слава. Так. Да, писа. Ето так. Тя пак ще ти тръгне, сигурно. Да, да. Гей сега, чакай. Ама не трябва да я пърш, така. Да бля ръчката. Чай. Добре. Чай. Айде. Добре, чакай. Дърпай. Давай. Яху! Истина, края се забивам. Да, лайка, бос. Нещо ми заби, what the fuck. А пробвай сега отдолу нагоре. Добре. Чай. Ама трябва, виж, трябва и тук е така, да е така. Чай. Имаш ли две релси в себе си? О, айде. О! Бърка ми се, не, бърка ми се, падна ми количката. Ако това дали нещо, значи това е моята количка. Не, херуван ще е. А, мамка му и тази количка ми падна. Това с ръчката още не ми харесва. Не е добра идея. Добре. Та, шивана ръчка. Добре, сори, обаче няма ходя догоре за две релси. Така сега ти го чуя. Добре, пак я изпуснах. Това е тъпо с бутон. Защото не мога да натиснеш сам. Затова е така. Май, аз се забих тебе. Оле, и сега директно се качвах нагоре. Да, обаче трябва да се... Сега това на някаква друга. Е, що го направи това е? Върни, върни назад. Дай пак. Така. Само това ли са количките? Не. Чакай. Аз направих 6 вагони и кивата. Ей, тука, още се тресвах. Тъй сега, чакай, гледай сега. Лайка бълз. 3, 2, 1. Аре! Сега ще се буснеш. Да, ама това е тъпо, дето си го направил. Да, така се изкачваш догоре, бе. Да, ама така и директно, бате. И без това пак мога се изкачвам. Дай ми някакъв... Абе, аз не мога да хвана, аре, оправя се. Е, гледай сега, виж. Е, гледай сега. Не, прав си. Чакай. Прав съм. Е, виж, сега тя се дига. Та, моята количка. Опитвам се да я бутна, бате, ма. Е, тя се качва. А, не, не се качва. Така е, трябва и тук да е така и... Отдолу да има и такива съдет да се завъртат. Така. За да може да пуснеш количката, като те изтласка нагоре. И сега ти като падаш с блясна скорост, а те завърта и ти пак тръгваш на своето
пътешествие. И тук спираш с количката и тя се тряска много здраво в... Това е тъпо, бате. Сгрешил съм тук една... Едната лента и затова така се... Затова така е станало. Ето тази лента е сгрешена. Трябва да се оправи. По-скоро тук трябва да е така. И... No money gonna барам, силиконите да барам, шестиците да карам, дебелия да си барам, да крещя и да се карам. Звъниш, аз затварям, бате, не отговарям. Yeah. Like a boss. Чува ли се рекламата на най-модния сок Фрутели? Да. Но е това, нали? Да. Фрутели в клас! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Звучи се едно да ти прънда с вкус. Тази прънда с вкус. Васи, можем да ти прънда с вкус. Звучи гадно. И смешно. Ето та на Дейвисон. Ами ще стил да карам. Да крещя и да се карам. Дебелия да си бавам. Звъниш. Така, аз правя Pumpkin Seed да изпираме епизода, защото е и 50. И като е и 50, какво от това? Нищо, ва. Фрутели е гъл. Не, тук не трябва да е така. Омагае! This is shit, motherfucker! This is shit, motherfucker! What about day, bullshit? Спри, бе, нигър! Оф, сега трябва да се качам. Не мога да стане, бе, motherfucker! Кам. Да крещя и да се карам. Дебеле, да си барам, да крещя и да се карам. Така. А това ме дразни, защото цигарин ли си, тиририририт. Фрутени е вкус. Не. Който мирише. Фрутени е вкус, който мирише. На вкус. Добре, и той на вкус е тъп. Това трябва да бъде малко по-различно. Фрутели и пръня. Фрутели и кур. Правим рекламка на най-якото сокче. Капи! Не, то не е най-якото. Да. Капи. Ама, ти на какво си мислиш, че казвам, че е най-яко? На Фанта? Не, на Фрутели. Няма, аз не рекламирам. Фрутели и вкус. Фрутели е вкус! Е, фрутели е вкус, дето мирише. Ето го. This is влакче. Аз направи два Jack-o-lantern. Добре, чакай сега да пробвам от отдолу да се кача горе. Like a boss. Танска полиция. А пак ти си копирач. Вау! Сериозно? Идва ми да пръдна. Брато, идва ми да се изпърдя. Добре. Няма да стане. Кое няма да стане? Да пръдна. Бе, тая количка тръгна, ма не можах да я фана както и тая. Не! Пак не мога да фана количката, бе. Абе, стига, бе. Къде запецва? Къде запецва системата, моя фока? Трябва да се кача, пича. А, така. Like a boss. Тези вкус, yeah. Той ни вкус не се задава. Хеда дан да бе на пени, хеда дан да те въртели. Той мирише. На гъра.
Delete Blitzko. Аре бе, защо не вървиш, бе? Защо не вървиш, тъпа количка? You are the best bitch! Не, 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 майка ти, макарин, фрутели. Абе, тия лия си само бате ма дразнят, нищо не става от тях. Ние в свободното си време ще ги оправим. Да. Вайли, как изтласква, бе, като цигари. Сега трябва аз да бутам количката, бате. Пак аз съм го направил аз да се пускам с нея. Не. Тук ще бъде ето така. Фрутели пръня. Няма, бе. Ще ги щупим тези реакции. Да, това беше от нас, кой от мен. Да, да, това беше да, да. Чакай малко, е за колесна. Защото летно. Да, и това беше от нас. Очаквайте следващата част на FIFA пак с мен и с нас, който ще го бие. Сигурен. Ако той не ме бие. Добре, чао. Казвайте му чао. Аре бе, Наско, спирай. Абе, да бе, чакай малко. Аз е... Ей, тука само да оправя стол слаповете. Че аз ги бъгнах. Проси рекламация, гледайте ми профила. Вау, кой ще чу от тебе? А? Оф, нищо. Е, вас як се ясно. Гледайте ми профила. Моя не рекламация, не ми гледайте профила. Влез сървър, искам само да видиш какво е ако... Това оцеляване ще бъде спомнено. Ела, искам само да видиш какво е ако се получи. Абе, чек, влез, искам да видиш само какво е ако се получи. Няма, излезнах от Майнкрафт, стига бе. Да, и това ще бъде. Надявам се да ви харесва това оцеляване. Казвай чао на здравото потребител. Да, и довиждане. Приятели, до следващата част. И така, здравейте отново на всички потребители от VBOX. Аз съм Наско Дедо, съм и това е. Първата част от тесния ми клип е леко продължение, защото началото се бъгна и тук при мен е ларнинг. Невярно е. Да. Нещо не е вярно. Той е дух. И... Ето го. И сега от тук... О, май гъд, един стол сега го няма. Така, сега. Пак ли се появи шибания лак? Не знам отде. Колко фъпа са часа? Ами, снимам с 60. Мама връща назад. Абе, за какво ме връща назад, бе, човек? Ето, не знам, бе, това се от тебе. Да, да, от мен изключвам съмнете и всичко. Само в рап съм и Майнкрафта работят. Ими и при мен е така, така че, сори бат. А, при мен е само сървъра и Майнкрафта. Така че... Ами, ново влакче ще правим ли? Ново влакче няма да правим, защото се превърха всичките работи. Няма да правим влакче, по-добре е така. Давай, тук е малко естен този е за окраска. Да, аз това съм го направил. Хубаво, добре. Аре да правим енчантинг. Добре, ма ще ни трябва обсидиан. Обсидиан. Нямаме, бе. Ама трябва ни кожа. Кожа да ти го сложа. За кой не кожа? За букшелф. Добре, но аз отивам до селото да убера букшелфовете. Той има само една в един. Да, обаче падат 21 книги. Да. Само да видя нагоре, да, ето от селото. Чай сега ще видя дали може да се прави. Хартия може, ама не може да се правят книгите. Да, и никъде не може да намерим кожа. Не знаеш, никъде. Никъде. Абсолютно никъде, защото сме в пустиня. А върни ми са хвай пак и да загубим половин час да обикаляме. И аз сега ще обира житото. Овраг. Въобще не ми погъня, ако засъждам пък. Аз бати съм с моят текшер пак. Да. Мога да го вземе... А, увеличил ли стон поинти? А, да. А мога го вземете от епизода на How To, защото видях, че има доста голям интерес. Епизода ми на How To, гледайте. Ей. А пък даже на мене на епизода на Slam, даже в началото питаха. Отдея го изтегля и аз пиша от твоя профил.
Абе, кой той трудно мога да снимате с него, така че не ви го препоръчвам. Но ако не снимате и играете Minecraft за кеф, е хубав текшър пък. Но ако снимате с него е почти невъзможно, ако нямате силен компютър. Не, по-скоро не е силен компютър, а по-скоро силна видеокарта. Моите 2 гигабайта е пълна. Да, е, видеокарта. Да. Ако ще ми вера и може да се споделя после да ти покажа. 2560 мегабайта. Видеото? Да. А ти видеокарта имаш. За 560 лева компютър, само дето операционната система струваше още 150 лева. Тя 664 бита ли или колко? А и сега почвам третия стак от джито. Аз въобще не ги засаждам, то няма смисъл. Ние се изхранваме. Ръст, дам, о. Сега аз събрах достатъчно и сега взявам книгите. Аз тук малко трябва да светя, защото има много такива. Аз търся тези с книгите. Една каштурка. Ама че е някакви яки оферти за... Едно емералд за 3 хляба е много тъпо. Това е тъпо, да. Да. Ого, още жито. О, да, жито. Ще едем като крале. Ноп. Йеп. Ноп. Йеп. Ноп. Йеп. Ноп. Йеп. Ноп. Йеп. Ноп. Йеп. Ноп. Здрави. Не, здрасти. Ани, виж, що не мога да спринча. А, бреза. Къде са книгите, бе? Знам, е голяма. Къде е тъпата каштурка с книгите, бе? Тук май няма така каштурка. Ами да, защото ги обрахме. Да. Не, тук има колко книги. Нямаме книги. Аре, аз идвам да гърме селото с 16 стинцата. Не, по-добре ги използвай в мината. По-добре ще е. Намерим диаманти. Да. Чакай, взема един редстоун торч. Изчакай. Ама, ще че ми лагне, бате, направо ще ми спре нета. Ей, на мен има, аз сега вадя 70 FPS. Ай. Чакай, изчакай. Това насякъде има редстоун торч. Ма, изчакай, ма. Чай. Топов, ръб, хелик. Я, чай. Виж, чакай сега. Чай малко, че... Това е много голям левел, това е 35 левел, не става. Дай по да е надолу още. На поне на 10 левел, поне да мога да се намери нещо. Да попажина. Къде си, чай, че аз не те виждам. Еми, сега ще слезна надолу под земята и ще поставя тинтата. Ма ти къде си, бе? Тука! Мога да те ударя даже. Ама не, защото става бъг в играта, ако се много близо един до друг при телепортване и единия не вижда другия. Трябва да се отдалечим. Аз в момента съм зад теб. Ами трябва да се отдалечим, ма не са. Аз трябва да слезна до 20, до някой си 11 левел. О, голд! Както си копам надолу и голд. Пак не мога да видя. А, не, читайте, вие чита видях. Ела, зам, ако виж погледни кога става. Ела. Добре, бе, чакай. Скивай. Каже ли слот тия тентите, те и мене ще пометат. Ми ти на креатив ще избягаш, аре сега. Ко? Ох. Еми хубаво, хай, аз почвам да слагам. И после ще ги изтрия тея. Ей пак става ми някакъв лак, човек, ужас. Точаваш лак. Добре, сега е тук. Трябва да се набута 16 тентите. Така, това са. 3, ето, 7... А, че каш и хоста на сървъра, бе? Искам... аз после ще хоста на сървъра, защото имам адски голям лак. Ето не е това, бе. Ай, ще... Ми го пречи на мене, аз ще хоста, да ви дариш имам лак. Аре, скаш ли? Изчакай се. Аз тук съм на някое място, в някоя пещера, човек, въобще не знам къде. На майната си. Или бах ти тъпото е. Какъв е то стъпия лаг, бе, човек? 3, 2. Аз не знам къде си! 3, 2, но закупал си моя цигрин! Направо ми лагна нета от тия това.
Така, ела да видим какво стана. Така, направила огромна дупка. Чакай малко, че аз намерих един чест, ама в който не знам да решим неща. Вой, колко XP отгоре, бате! От толкова си XP, бе? Май, убил някакви зомбита, бе. Ела да виж какво направих. Чакай малко, бе, човек. Ужас е. Ужас. Това, че на тебе ти лаги, не означава, че... На мен нещо лати, като снимам в този сервер, не ми лаги. Где я знам? Пък аз. Нещо ти прави и компютъра е бавки, не от мене. Де, чупе нещо, то ми пада след 5 минути. Бебе. Чай, да се телефорна. Кво е станало? Оха, каква красота. Голд. Ти разгледал ли се, бе? Има ли нещо? Не съм гледал, честно да ти кажа, не съм гледал толкова много. Сега ще кача го. То няма нищо! Не, имаше айрон малко, ама аз го обрах. Но сега обирам още айрон. Така. Сега ще освети нагоре, така ще видим какво има. Едно и тук мога ни шърна, почвам и копаме. От тук е някаква вода, не знам на къде води. Хайде да скачаме. Мади. Айде ще играя с лак. Добре, искам чай, за малко спра клипа. Да, и здравейте, отново съм тука и на мен ми лаги, обаче на него не. Как ти казвай, не може да не ти лаги, не може да ти лаги, бе. Ако на мен гръм да няма лаг. Ами, де да знам, човек, невъзможно е, как... На мен компа ми е тройно по-слаб. Ама как, добре, браво, ма, аз когато... Когато влязах в Minecraft TV, когато почнах да отварям честите и да купам нещо, всичко и ставаше бързо и съвсем нормално. Де? Не знам. После ще пробваме да сменим хост. Ма сега ще играе свак. То не е толкова фатално. Само малко. Само малко, да. Само малко. Права да върви... Пробай да чупиш се. Е, гей се. Виж, ела. Виж. Еле, не ми го пуска веднага, пък като ти чупиш. Добре, обаче... добре, чай да видиш един чест колко време го отварям. Чакай. Чакай малко. Виж сега един чест колко време го отварям. Така, гей се. Не, веднага. Лага се оправи, ей! Казах ти, че си от тебе. Това се оправи лак. Оправи се, да. Добре, ама сега, пак почна да чупе айрон и то пада по-късно. Гледай сега. Абе, не, чай, то трябва май при някоя руда. Чай, къде има айрон, ела след мене. Уи-па-па-па-ра-по. Аре, тук има редстоун. Уи-па-па-па-ра-по. Е, чупе редстоун и ми пада по-късно. Абе, остай, все едно. Аре, бе, кога ще правим чантинг? Какво съм от тайм тука? Не, аз събирам лево, аз вече съм 10. Аз съм 13, почти 14. Се енчант на една айранкирка за 14 лево. А пък аз диаманта. Аз за диаманта спестявам 30. Не, но тогава сме намерили вече диаманти още. Нищо. Добре, аз се качвам, човек. Па-па-па-ра-по. Уи-па-па-па-ра-по. Па-па-па-ра-па-ра-па-ра. Уи-па-па-па-ра. Не знам за тебе, но аз се качвам. Качвай се. Уи-па-па-па-ра-па. Аре, стига, бе! Па-па-ра-па-ра-па-ра-па, уи-па-па-па-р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 а-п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 а
пара, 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 и пара. Но, мис... но макив така, знаеш, така ми сериозно. Так, и давайте се така. Уи, папа, пара, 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 пара. Уи, папа, пара, пара. Добре, ма спри, бе, човек. Папа, пара, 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 пара. Спри! Да, добре. Уи, папа, пара, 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 пара. Понега пиши в чата.
I don't know what about these bitches. I'm a negro. I'm a negro struloidna rasa. We pa pa para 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 ba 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 ба ба. Аз, понеже гледам епизодите на The Immortal. Да е. И това му е интрото. Най-якото интро бата на The Immortal. Виждал ли си мога? Не. Виж мога. Ще ти пратя линк след. След епизода. Ама това АМВ ли е? Ами не точно АМВ. С различни игри бата и с това па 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 па. А, това е яко. Аз ме обичам с различни игри. Много кефи. Това ти го виж. Е, честа, и сега го отварям и му връща назад. Уи, отварям папа. Честа, то го ми го отваря половин част е ти. Е, сега се оправя, ама. Сега сва... Айрон. Чек, трябва ни кол, бе. Как да нямаме кол? Толкова ли сме бедни? Игорн, два стака кол, стига се оправдава. Мяри, идвай! Знаеш колко ни трябва? Аз сега ще правя 3 стака хляб, сега ще направя 64 хляб и още не знам колко. Сега се репортирам към тебе. Уи па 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 ра, ето ти кола. Уи па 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 ра. Виж в този чест колко сидове. Виж тука колко сидове и колко хляб има. Ей тука. Ома, като тука слагам на лаписа. Ей, тука да слагам лапис. Добре, а е, отиди там и виж. А, да, супер. Аз ще си взема 32 хляб. Еми, аз съм толкова. Ай, ще махна стейковете. Тук слагай храните. Добре, аз имам и дини, така ли или енче? Добре, тук оставям обсидиан за сега. Да, аз стоям при дините да видя дали нещо е станало. Рапа пара бам бим бам бам барам бам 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 бам. Дървета някъде да посадиме или ние си имаме? Имаме си. Ама изчакай, аз трябва да се направя една брадва. Айде точно ми стигна. Това брадва ще прави. Айрон, аз всичко ме айрон без меча. Окей, аре, сега, имаш ли, имаме ли книги? Чай да остави голда да се печи. Чай да направя аз enchanting table. И ще ни свършат диамантите. Ко ти пука? Последните два диаманта. Добре, къде са ни книгите, ако мога да попитам, нали сме имали? Ем къде са? Ма ние нямаме книги. Еми имаме, имаме стаки и две хартия, пък трябва ни такива. Трябва и крави. Ема няма крави. Кой ще прави сега? Еми, кой ще правим? Аз отивам на лов. Еми, окей. Аз... Само аз имам храна, аз всичко една... Само една книга ще си дам. В смисъл, само да направим чантинга. Надявам се, ме чувате добре. Да. Защото у нас не си увеличил анконите. А как да не съм, ме? Добре, бе, добре. Аз тук, защото като правихме тоя лорот,
И натиснахме да е Large Biomes и тогава това означава, че е пустиня, супер голяма пустиня. Пак после като намеря нормален биом, биома ще е сигурно бати големия. Нали то... Опа, ама фъгъ, къде го слоях? А дезерт, пустиня, да. И на пустинята сме и еп. Тук вече се вижда малко дърт. Малко дърт се вижда тук. Тега ви. Тук е река. То затова се вижда дърт, защото е река. Байомът е река. Искам да кажа. Аз ще валя по реката, защото мисля, че тя ще ме заведе на нещо интересно. А че е тук да кажа има книга. Уи, папа. Да, седно. Няма въпекна. Чай, стълбите и трапдоровите ще ги преместите един ред по-напред. Добре, бе, както искаш. О, джунгъл байо. О, бра. Взимай куколата, бе. То за какво не е кукол? А, не знам. Може нещо да ни послужи. Само дървото ще обера. Добре. Че ние дърва никога не сме имали. Да. А, да си го сейфна ли като джунгъл? Да, може. Не, няма. Не искам. Ома фъга. Това ще щупа тук някакво какао, ама по-грозно. От тук има някаква като мина. По-скоро пещерица. Ще посветя, мога да намеря нещо все пак. Тук слизнах по водата, иска да кажа. Сега тук, не знам какво ще има. I don't give a fuck, enjoy your bus. Али знаете. Така вече е перфектно. Спер яко. Everywhere I go, they just always know. Чао, искам. Снимам още 13 минути. Оре? Аз тук оре по някаква пещера, брат, и търся изгубеното злато. О май гъд. This is the shit, motherfucker. Понякога говоря като негър. Ти си жив негър. Ти го казваш, брат, ти го казваш като някаква брат направо. А? Не викам, ти не мога го кажеш. Кое? Кое е това? This is shit, motherfucker. This is shit, motherfucker. Не. Да направи ли портал към Ада? А? Да направи ли портал към Ада? Към Ада, Ада. Еми, то си едно, защото аз не мога да снимам в Ада. Еми и аз! Стоя лак. Който не знам откъде. Вие просто си нямате на идея в Ада как лаги просто. Да. Ни да направим и да не направим, ние така ли ленче не ходим. Меча чупи най-бързо меломсиц, ако не знаеш. Да, знам. Че да върши. Аз много обичам да си и цепя с мелон, с такова с браво. И аз. И пъмкина и... Виж, наскоро не сме се осъзнали, ама виж колко е часа. 10:40 и... Ни почнахме в 10! И 15 и нещо почнахме. Как 10:15 и в 9:45 сме почнали? Ай, бас! После ще видиш колко часа сме снимали. В моя клип ще... Аз знаеш какво съм момент. Сега ще направя тикви, които ми осветляват повече през като съм някъде в мина и нещо. И там да украсявам. Ти тъбри сега, как ще украсяваш? Еми те тикви кошки правя. Те, ама аз, например, тикви никога не съдя, защото няма никакъв смисъл от тях. Нали не мога да изхранват, ако направят някакъв такъв тиквен пай или нещо от сорта. Се заслужаваш, си съдиш тикви, ама то какъв е смисъл да съдиш тикви, когато... Даре, няма никакъв смисъл, сеш. Да бе, ма нищо аз. Само мога да запазиш от Ендермен и Фендера.
Защото те се плашат от тях и даже като ги удариш, нищо не... Нищо не, не ти правят. Обаче лава на повърхността, лава на повърхността. Много ме интересно, Санда, ако го пусна в лавата, дали ще стане пясък. Уи, папа, парапа. Моя да спри, човек. Тоф леко. Ми ти опиш това, стайл. Ми ти опиш това. Стайл. Мицо. Направи ли енчантмент рума? Ела горе и погледни само. Къде си те? То си губо големи, оле. Еми, за да може да стане по-хубаво. Значи и тука къде са точвите и така, тука ще има книги, тука така, тука така и тука така. И става точно. Енчанти гъв в кръг. Да, добре. Още енчант на нещо. За 60 левел. За 60 левел. Още енчант на нещо. Ма ние нямаме книги. Ефикенция 1 и Unbreaking 1. Супер. Той ли се падна на ранкерката? Да, за първи левел. Аз сега ще енчант на нещо за 8. Ама ти сложи ли един букшел? О, офигей си 2 и Unbreaking 1. Ама ти е така, кирката ти е... Айрън и по-бързо ще щупи. Да. Ими айрън кирка. Кво се докато нямаме... Аз ти е Unbreaking 1 и офигей си 1 на... Докато нямаме букшелфове. Да, това е добре. Да, това беше от нас малко, нали ще спираш? Да, сега, чакай малко. Ще направя малко златния, ще направя една златна ябълка, една за тебе, една за мене. Къде е голда, бе? Къде е голда? Искам... Печи са, бе. А. Да, бе. И викам, нямаме голд. Еми това те аз нали целия го използвах за риос и после разбрахме, че, са, че не мога остане с риос. Голдин нюгичта. Значи една. Знаете една за спешни случаи. Заповядай! Там тя хвали. Хубаво, да, и аз спирам и това ще бъде за оцеляване. То, като кажеш и аз ще спирам, все едно аз съм снимала. И ще спирам. Спирам, няма да, няма да снимам в 300 клипа. Твоя там 62 клип, 63 клип. Да, и това ще бъде от мене и от Лайнинг. И аз се ви харесал, коментирате, оценявате и довиждане. И здравейте на всички потребители от Читалови Бокс. Аз съм аз, където си ми това е. FaceTime, който ще е към втората част. Аз пък към третия ми клип. И да, сега ще ме видите. Здравей! Така. Ето ме. Това съм аз и сега тук се разхождам из нас. Абе тук е моите стема, сега ми се защото не искам. Така, ето ми компчета. Така. Си джиткам. Така. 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 Искам само да ви благодаря за цялата подкрепа и за гледаемостта. Мамка му, тъпото слънце се изгаси. Чакайте малко да дигна шторите. А, така е по-добре. Ето ме го дам малкото папагалче. Чакайте. Опа. Ето го там. Не знам дали го виждате там долу в... в долния ъгъл в ляво. Чакайте, ще добежа. Малкото ми папагалче, което е много сладичко. Ето го там. Така, не мога да пробежа повечето. Така, сега да го правим. Така. Освен това,
искам много хора, абе за любопитните, само да се показва значките, защото доста хора искат да видят, ето. Кул, БГ, ГРП, имам 3 черти на СУФ, 3 на КОМИ, 2 на ХОД, като с нощи получих втората на ХОД. Мерси. Така, друго, не знам какво друго. Три сняка, го очаквате, сигурно ще бъде качен. Сигурно ще бъде качен или утре на 2 или днес на 3. Тоест, други ден на 3 септември. Така. Окей. Така. Какво друго да ви разправям? Топче няма нищо. Така. Аз не съм виждам басти и жалко тубе. Така че му гледате така. Така. И... Чакайте. И така. И... Нещо да гледате пак. Ще ви благодаря много. Продължавайте така мислите. Сатирисния клип ще има още много клипове. Ох, много част към пръсти. Ох, мале. Така. Очаквайте много клипове. Много благодаря за всичките гледания. И... Да. Това ми се бъде за този FaceTime. Надявам се да ви е харесало и... Довиждане, приятелчета мои.